Здравейте хора, аз съм Свилен Бери Гейминг. Днес ще играем на Clash Royale. Играем на Clash Royale. Жалко, че езикът ми е на китайски и не знам какъв е език. Някакъв шибан. Не, езика е много смота, шибан. И... играем. Дойте, се завия през глава, не е хубаво бе. Той е отима от да. Много шум вряла. Ба, тъпите скелети. Не знам, що се топи. Фаербол! Не ми тъпана има тук. Може да съм слабак, но мен не ме интересува. Да, това е доста шибано. Не знам. Аз да не съм казал да пуснеш мускетарката там, бе. Къде пускаш, че? Кои сте загубени, прости. Едно скелетче беше, на едно скелетче. На едно скелетче беше то. Стрели! Арус! Ей, Арус! Поръчката му е на едно темич. Кой 25, трябва бия. Янт. Слабак! Бихме, хора! Моето име е Джи Китайско Гейминг. Бахти. Бахти проститутор. Марамаче стама. Бахти. Ти китайски символи са, защото не разбирам как пишат тези хора. Това на какъв език е, не разбирам. Не знам това. Това е много шибано. Но все пак ще си взема с това нещо. Токера, парички. Това беше всичко, хора.